Давате членства, момчета. Защото може да не е пуснато. Някъде в настройките пише да позволи получаване на гифнато мембърство. 13-12. Уникални. Успеха, Даш. Много неймче. Благодаря ти, батинко. Алекс, Еволкъра наистина и мен страшно много не ми допада, човече. Когато излезе, мисля, че излезе с Dragonflight, ако не се бъркам. Пробвах го. Точно така, мисля, че пробвах го. Играх нещо от сорта на 10-15 минути. Няколко квеста, какво беше? Въобще не ми допадна. Това не значи, че класа е лош. Просто на мен не ми допада. Самата му идея. Някой може ли, ако е по-запознат, да каже на Доги къде се намира самата настройка? Някъде мисля, че в настройките на самото приложение. Доги. Ако не се бъркам, батко. Някъде в приложението имаше къде може да се чукне. Защото ако е спряно, а то е спряно по дефолт, няма как да получиш подарено членство. Роко също може да го провери. Ако не му е чукнато, да си го пусне. Взех каквото ми трябва. Тук добре. По случайност го видях, обаче щях да си го пропусна. Директно си го бях пропуснал. Чакай сега да съм някъде така по средата между кастерите, да мога да... Можах да интеръпна. А, Роко, ти си я пуснал. Добре. Викам, ако нещо си изпуснал такова, да напомня, братленца, за това. Agility и Spirit. Малко странна комбинация на стат, между другото, Христо. Абсолютно. Agility и Spirit. Не ме кеф идеята на Еволкъра, най-вече заради трансмога. Значи аз да съм дракон, трябва да съм гола с две неща. Нещо такова, да. Нещо такова идва. Имаше малка поредица с този Еволкър. Мисля, че го играхме на един стрим. Нещо такова беше, Тише. Our three kids are so different from each other academically. I didn't know how to help all of them at the same time. Значи да сме го играли някъде час и малко. Първите няколко квеста, които са там. Това е. Приятно се усеща героя, но
много, много за кратко ми подейства на мен. Иначе имаше някакви такива май, да.